Така, сега ще постреляме, както виждате, с един въздушен автомат на американската фирма Кросман, който ги има в друго мое видео. Ще стреляме по тия тук шишета, както виждате, тия двете кенчета от Кока-Кола са направени на решето. Вижте какво става тук. Ще кеф. Сега се отдалечавам от мишената, горе-долу разстоянието е около 10 метра, не е някакво дълго. Не е някакво голямо разстояние. 10 метра. И сега ще видите звук от автомата. Какво става? Така, зареждаме сега. 25 стопчета побира пълнителя. Е този пълнител. То виждате. Така, поставяме пълнителя, натискаме дотиквача и сега ще видиш как се чува изстрел. Това е. Както виждате, ще видите какво сме направили. Да. Глей. Това е.